Кои са най-честите сигнали за нередности при пазаруването и какви са правата на клиентите, станали жертва на измама? Това ще научим от председателя на Асоциация Активни потребители, Богомил Николов, който е следващият ми гост в студиото. Здравейте, добре дошли. Добро утро и за много години. За много години. Дано да имате по-малко сигнали за нередности и настоящата 2013 година да бъде по-спокойна за всички нас. Това е един от нашите приоритети. Ние винаги се стремим да работим за избягване на жалбите и на сигналите, а не за тяхното решаване. Тоест, приоритетно да помагаме на потребителя преди да влезе в магазина, преди да си даде парите, защото това е най-сигурното средство така срещу главоболия. И резултатите, които виждате вие от тази си работа, сега по празниците, Коледа, Нова година, това е периодът с доста завишено потребление. Все още е малко рано да направим така пълна равносметка, но мисля, че продължава тенденцията така от последните няколко години. Коледната треска за пазаруване да преминава все по-спокойно. Тази година като че ли моловете започнаха да се изпълват още от средата на ноември, което е така добър белег. Ние винаги сме съветвали хората да правят така покупките си колкото е възможно по-рано, за да се избегне евентуалното финално повишение на цените, което беше една много характерна особеност в България. Последните 3-4 дни преди празниците обикновено имаше така подскок на някои основни стоки. Тази година, като че ли това нещо, може би за първи път не се случи. Нямаше и така характерните огромни задръствания в последните един или два дни преди почивните. Като че ли всичко мина много по-спокойно. И сега ще видим в следващите две седмици, доколко и хората, които ще се завърнат от екскурзии, ще имат така жалби от пътуванията, тъй като това беше един много характерен проблем през последните години. Интересно е доколко тази спокойна обстановка около празниците тази година се дължи на факта, че самите потребители вече са по-подготвени за новите условия, по-рано се замислят за пазаруване, внимават откъде пазаруват, или пък и отражението на кризата всъщност се включва като фактор за тази тенденция. Днес, например, в вестник Класа е поместено едно проучване на Галъп, според което има сериозен спад в разходите за празниците, почти двойно са намалелите. Сега, възможно е причините да са различни за отделните хора, но аз мисля, че ресурса, който един всеки потребител отделя, не намалява броя на покупките, които той ще направи. Тъкмо обратното, ако сме решили да похарчим по-малко пари за подаръци, това означава, че най-вероятно ще обикаляме повече, ще направим по-трудно своя избор, докато обратно, ако разполагаме с повече пари, като че ли някакси по-бързо сме склонни... По-необмислено. Не знам дали е по-необмислено, но със сигурност е по-бързо, някакси без много да се замисли човек и изхарчва по-голямата сума. Така че трудно е да се определи. Важното е, че като че ли имаме така едно по-голямо вече спокойствие и най-важното, много хора се интересуват от възможността как могат да върнат една стока, която, да кажем, получили са за подарък и не им е по мярка или по някакъв начин не им е харесало, или да кажем имате същата, сте получили втора. И трябва да знаем в случая, че имаме ясни права, ако стоката е закупена от разстояние по интернет, да кажем. Можем в 7-дневен срок да я върнем без никакво обяснение или причина. Но ако е купена от традиционния физически магазин, то такова право нямаме по закон. Това е единствено въпрос на търговска политика. В България, за радост, вече има няколко вериги,
които предлагат които подобен... тази практика. Да, пробен период. Надяваме се те да се увеличат. Игнат Арсенов, разговаряхме преди празниците, именно по въпроса за онлайн търговията и правата, които имат потребителите, то от Европейски потребителски център представител. Правата, които имат, когато купуват онлайн стоки или пък услуги. Стана дума за тези 7 дни, с които разполагаме, за да премислим. А какви сигнали най-често получавате вече с задна дата от клиенти, които са купили подарък и не са доволни от качеството му? Как реагират те най-често? Своеобразно информацията, която имате от предишни години, защото вече стана ясно, че в следващите 2 седмици ще знаем за тази година. Може да прозвучи парадоксално, но българи, на който пазарува от интернет-магазини, има по-малко проблеми, отколкото, да кажем, германеца или англичанина. Това е интересно. Подобна констатация може да се чуе много рядко в много малко области в България. Защото по-рядко пазаруваме или? Защото основното обяснение е, че при нас масово се плаща при доставката в брой, а не с кредитна карта. Това стимулира до голяма степен търговците да ви доставят стоката бързо, на време, всичко да е наред, за да могат да си получат парите. Докато в Западна Европа обикновено търговецът приема, усвоява плащането от кредитната карта, след което няма особена причина да бърза да ви достави стоката, при което ни много хора, особено по край празниците, страдат, защото, да кажем, купувате някакъв подарък, поръчвате го на 5 декември, само че той пристига на 5 януари след празниците и съответно не може да зарадвате близките си на време. Това е осезаем проблем. При нас най-характерният, типичният проблем, свързан с онлайн пазаруването, е, ако искате да върнете на дадена стока в 7-дневния срок, някои интернет търговци все още имат претенция към състоянието на опаковката. Те казват, че опаковката не трябва да бъде с нарушена цялост, което според нас е погрешно тълкование на това право, тъй като то е дадено, за да може потребителя да отвори стоката, да я изпробва, да види какво представлява, как функционира и ако нещо не му харесва, да я върне. Как се разрешават такива случаи? Това не може да стане без да отворите опаковка. В полза на клиента или на търговец? С много спорове. В крайна сметка, дори има и някои търговци, които твърдо отказват да приемат стоката обратно, в случай, че опаковката не е наред. Според мен, просто потребителя не трябва да разкъсва опаковката, да я отвори по един внимателен начин и тогава не би трябвало аргумента на търговеца да бъде състоятелен. Защото аргумента, че не трябва да я отваря на стоката и не трябва да е изпробвана, противоречи на правото по закон. Преди години имаше много сериозни проблеми, свързани с безопасността на детските играчки. Знаем, че има и специална кампания коледната безопасна. В последно време, каква е тенденцията там? Вижте, много хора тълкуват огромния брой на забранени детски играчки като нещо лошо. Всъщност, това не е чак толкова лошо, защото изискванията към играчките са изключително строги, поне в Европейския съюз. Говорим в рамките на Европейския съюз. Рапък смисли, че се каже системата, която изключително строги. Мисля, че няма друга държава или регион на света, където да има толкова строги изисквания спрямо безопасността на играчките. И техния броя на опасните играчки винаги е бил така в тройката на опасните продукти, не само в България. И вярно, че голямата част идва от Китай, но все пак има и някои играчки, които идват от европейски производители и също са така определени като опасни, съответно забранени за реализация. Потребителя не може сам, като влезе в магазина, нали, така със собствените си познания или възможности да отграничи голяма част от опасностите, особено химическите опасности, да кажем, каква боя е използвана или нещо по-сложно, но съветът, който ние обикновено даваме, е да се купува приоритетно от специализирани магазини за детски играчки, защото при тях има доста по-голям натрупан опит и познания за това. И контрол е по-сигурен. Да, контрол от самите търговци
е по-сигурен, докато в общите магазини много често се закупуват партиди с определени играчки кампанийно, така да кажем, само през декември за Коледа. И това се прави с цел бърза печалба. И като че ли взискателността към проверките е много по-малка, защото трябва да знаем, че отговорността е на този, който пуска на пазара, не на контролния орган. Нали, много хора вярват, че има един контролер до всяка врата, едва ли не до всеки склад, който проверява. Не е така. Отговорността е основно на производителя, вносителя и търговеца. Дават ли ефект тези строги мерки за Европейския съюз? Могат ли да бъдат по-спокойни родителите? Мисля, че да. И това нещо се вижда от броя на инцидентите с деца и с детски играчки, които всяка година намаляват в европейски план. И това, пак казвам, се дължи на все по-строгите изисквания, тъй като почти всяка година се добавят нови изисквания към играчките. И надявам се, това прави средата по-силна, но нищо не може да замени и така родителския така е, надзор да и доброто възпитание. Винаги. А какви са най-честите сигнали, които получавате по принцип в последно време? Тук вече не говорим само и за продукти, а и за услуги като цяло. Ами след пика на така проблемите с телекомуникационните оператори, отново се върнахме към така старите и традиционни сфери. Това са основните доставчици на услуги – ток, парно и вода. Те са най-многобройни. Надявам се да има промяна и в тази посока, тъй като наистина е много трудно, когато виждаш едни и същи проблеми да се повтарят в продължение на 15 години. Всъщност, доста съдебни дела обаче са приключени, част от тях в полза и на самите потребители. Това вероятно е фактор, който ще окаже влияние в близко бъдеще. Надяваме се, имаше и през миналата година така доста нови сфери, в които потребители спечелиха делата си, особено делата свързани с банки, които са малко по-трудни, малко по-сложни. Специализирани. И хората като че ли не са толкова уверени да завеждат дела. Банкерите обичат да казват, че едно-две дела на фона на стотиците хиляди кредити, които отпускат, са нищо, но ние смятаме, че всяко едно такова дело всъщност отваря една врата, защото в ситуацията на човека, който е спечелил, да кажем, делото, се намират още десетки хиляди и те ще получат увереност. И мисля, че няма нищо по-добро от това за един добре функциониращ пазар, ако в крайна сметка на отношенията между двете страни се базират нали, на взаимна коректност. И когато имаме дела спечелени от едната страна, това трябва да бъде червена лампичка за другата, че тя нещо бърка в своя подход и своята политика и трябва да го промени. Със сигурност ще бъде ефективна и друга мярка. Вие сте партньор на един проект, вашата организация, а именно за рейтинг на банките от гледна точка на потребителите. Все още не е в напреднала фаза. Проектът, може би на пролет ми казахте, ще бъде завършен. Надяваме се близките 3 до 4 месеца вече да имаме резултатите. Сега това няма да бъде абсолютен рейтинг на банките, който да обхваща всички компоненти на тяхната дейност, а по-скоро онези аспекти, които пряко засягат потребителите. Защото ако един човек иска да стане клиент на дадена банка, обикновено той ползва повече от една услуги. В повечето случаи, да кажем, там където имате кредит, имате и разплащателна сметка, често пъти кредитна карта, дебитна карта и така нататък. И условията, общите условия, които банките предлагат, обикновено се различават в най-различни аспекти. Именно тези различия ние искаме да обхванем в този рейтинг, за да може да кажем на потребителите къде условията са най-благоприятни, разбира се, в някакъв усреднен вид, защото може да има нюанси между отделните продукти, да кажем, условията по даден вид кредитна карта в една банка може да са малко по-приемливи, но за сметка на това условията по ипотечните кредити да бъдат по-лоши.
в осреднен вид. И все пак да не забравяме, че и по закон всяка банка трябва да има процедура за уреждане на спорове. И тя трябва да е достъпна. И ако ние сега с вас отворим компютъра и да кажем, направим една бегла така, проверка на 3-4 малка банки. Малка част от финансовите институции имат тази информация на колко сайтовете. Колко трудно е да я намерите. Тя е толкова добре така, скрита сред огромния обем информация, че трудно може да бъде определена като лесна за намиране у потребителя. Не знам защо трябва да ни поставят такива сложни задачи. Доста добре обаче посрещат самите банкери тази инициатива. Ние сме разговаряли с техни представители тук. Те казват, че това ще подобри и конкуренцията между самите банки, ще ги направи по-добри. Естествено, това е и нашата цел. Дано в крайна сметка и хората да отделят малко повече време, да се интересуват преди да си дадат подписа, защото ние смятаме, че това е така най-големия ни недостатък все още. Ние подписваме почти винаги договорите си с финансови институции, с телекоми насляпо, без да сме така добре запознати за условията, които ни дебнат в малките букви. Да бъдем самите ние бдителни и активни потребители. Това като че ли е така заключението на този разговор. Много ви благодаря. И аз благодаря.